Ако има някой, който може да обърне ситуацията в залата на журито, то това е Салко Салков. Специалност поп и джаз пеене. Харман ли? Какво ще изпееш? Ще ви порапирам малко. Вие ще ми порапирате на кожене. Добре. Поп и джаз пеене ли учиш? Не, копале, учим женати да ми духа вата. Ево. Кой ти преподава джаз пеене? Хуев. Кой? Как може такова нещо, бе? Ти платено обучение ли си? То път ти лут ли си, бе? Аз да не съм Соня Васи. На мене ми плащат, бе, бълък. Моля те! Направо ми зачевам мозъка, разбираш. Тука съм Саргирка, правиме оргия. Васи ми го лапа, смучи го Мария. Евалата фънки, смърдиш на стари дънки. Нетито е фукла, а Доничука кукла. Защо ме хубавко се получи? Не. Имаш ли студентска книжка? Не, му имам голема пишка. Къде е ти? Ох ти пука, бе, гейзер. Излез я донеси. Аз си на Соня и на Мария няма го дам па на тебе, бе, гейзер. Сега ни изпей нещо по-фолк. Да, базара съм като тебе, продажда курве. Богатият ти татко ще го пием с Бръстрянов. Улеглото вием като Краси Аврамов. Некъв ми се перчи, фанал си му фон. Какво тренирате, бе, изтласкване на слон. Мюзик, айдъл, ром с 3 съба. По журито пърдим, развалена гъба. Евалата чиче, ма ти си като сводник. С къвто и костюм да си, я те виждам сплотник. Скочи цената, я ожен си за клизма. Ей, затова и минус, мене пайнера с харизма. Не мерси, пусе за увисналия стриптиз. Който те постригва чепта с мен и своя бизнес. Щом за тебе аз съм черен, ти за мен е ли лав. Родил съм ви на сите по близнак кафяв. Аз съм Джим Морисън, отварям ти врати. Мари го то Джордан. Смене си болето. 5-3, секси развърти до пето. 4-5-6, Райм Бело за парето. 7-8-9, еби, а чупи болъка. С купони като то, направо чупим каръка. 1-2-3, курво фари то ядец. 4-5-6, си бием шутове до правец. 7-8-9, ай дълъг моли легай. Когато ме видиш идоле, направо бегай. Морски, казвай чао на русалката. Нали знаеш какви се въртат около салката? Мъжкият кенеф пак е пълен с прости путки. А в клуба бъка яко проститутки. Прави ми ревизия, бедрата има туст. Гласа на тап припева направо прави луд. Чупки, бегай, дупе, стегай, дупим, легай. Евро, спрегай, по всеки пациент пате удара е здрав. На жрицата и нижем клиента винаги е прав. Дреме ти на фиша, в леглото тя е лека. В коженото тото коефициент 3 тека. Не шпрехам хинди, нещо щяло и не щяло. Ма разбирам езика на продажното ти тяло. Знаеш, попаднеш ли ми между мен и мето. След тази вечер ще го правиш и в допето. 1, 2, 3, сей си развърти чука. 4, 5, 6, Райм Бело за парето. 7, 8, 9, еби, а чупи болъка. С купони като то, направо чупим каръка. 1, 2, 3, курво фари то ядец. 4, 5, 6, си бием шутове до правец. 7, 8, 9, ай дълъг моли легай. Когато ме видиш, ай мюзик, ай да бегай. Аз някой аспект. И аз се срамувам от вас, ма какво да направим? Знаеш ли кое е най-лошото в цялата работа? Кажи, че... Че виновника не е в стаята. А къде е? Отзад на главата ти, при мъртвата катерица. Грешно е, че си даваш парите. Ама той Фънки ми каза да му дам 100 евро, за да влезна. Този престъпник
Който те е вкарал, ти взема парите. Разбирайте се помежду си. Заслужава нещо много по-лошо от моите думи. Заслужава му отрежеш катеричката отзад. Да, не е прав. Това е престъпление. Ми говори с Фънки бата до тебе. Сега последно иска да ви питам нещо, вас лицемери скапани. Фънки, на тебе та Мария, ако ти дола на кастинга, братле, че изгониш на третата секунда, нали? А там и се мазниш, ще се прави на големата звезда. А ти, бе, Катерицо, ще ми направи кастинг на нети, бе, братле, къде е пена в уши от цялата държава. Шифеба лицемерите смешни. Само забравили се, бендели. Тия негът.